хочу. Дай маму, стига, стига. Аз искам. Айде, чули? Ама и аз искам, мамо. Ти не можеш да слагаш. Добре, ето. Айде. Мама, аз не искам по две. Това е моето. Сложи горе, да. Вау, какво? Ето Готово. това. Айде. Мама, аз не искам. Да сложи малко, мама. Мама, така, не искам, не За искам. разкош. Аз не искам, Да аз не видим. искам. Аз не искам, мамо. Вземи си лъжичката. Мама, Айде. не слагай още. Какво? Какво още? Още жинки. Какво? Още такива. Не стига? Мама. Искаш? Чак. Я. Ама то няма други, мама, ладеричи. Няма. Те свършиха другите. Шоколад няма ли поне? Ти покажи си дела сладоледа на камерата. И ще кажи нями, нями. Ями, ями. М. Ето лъжичката. Няма шоколад, ще сложа. Искаш шоколад? Добре, ето тук. Има тук. Чакай, чакай. Не съм сложила. Ето. Сега нагоре. Я виж тук, погледни камерата. Вкусно ли е? Сложи палчи. Палчи сложи. Така. Кажи така. Вкусно ли е? Я покажи. Вкусно. Какво правиш, мама? Не си, не си. Не си, че не я.